Здравейте, госпожо Николаева. Бихте ли се представили? Светла Николаева, учител по професионални предмети в ПГСС Пушкаров. От колко години преподавате в областта на селското стопанство, госпожо Николаева? 38. И какви са специалните дисциплини, които водите? Към момента това са дисциплините от курса по агроекология, практични финанси, един изключително слабен предмет, хайде така да кажем. И общо взето тези, които са в пряката компетенция на училището. Бихте ли споделили с нас какви нови методи и технологии използвате в процеса на обучение на учениците? Старая се новите неща първо да ги покажа на децата, защото първо аз да се запозная с тях, след това да ги покажа на децата, за да събуди интереса им. Знаете, че приемаме почти 90% от информацията чрез зрението си. Нека да видят, нека да разберат, нека да им стане интересно и оттам се да започваме да търсим начин как, къде и наживо да го видим и ако може практически да се допълзваме от тези неща. А смятате ли, че интелигентното земеделие води до промяна на някои учебни програми? Може би ще се стигне до такава промяна, но в момента интелигентното земеделие, а бъдещето е неговото, с това нарастване на населението на земята и с, как да кажа, специално мултидисциплина, животновъдството, биото, и с изхранването на населението, наистина ще трябва да прилагаме всички подходи и интелигентно земеделие също. Мисля, че трябва да се обърне внимание основно на него, но то във всички случаи трябва да надгражда конвенционалното, биологичното и следващото. Как смятате, кои са основните предизвикателства при въвеждането на дигиталните технологии в обучение? Може би цената. Може би цената, защото като идея е много добре. Мисля, че учениците и по-нататък земеделци няма да има проблеми с усвояването, използването, но цената все още е изключително висока. Дано се работи в тая насока. До този момент, каква е вашата оценка? Дали учениците са достатъчно подготвени вече за работа с GPS системи, дронове, сензори и различен софтуер за управление? Или се нуждаят от още подготовка? Мисля, че са достатъчно подготвени. Това са дигитални поколения вече. Те са свикнали с новите технологии, за тях е лесно. Те имат някаква основа, която ще използват. Даже не мисля, че те ще са по-добри в приложението на интелигентното земеделие. Какво умение трябва да притежават бъдещите специалисти в областта на земеделското стопанство? Да са дисциплинирани, да имат ясно поставена цел, да знаят защо го правят, да са аргументирани и може би това. Как мотивирате във вашата работа учениците да се интересуват от иновации и устойчиви практики, госпожо? Като показвам нагледно. Нагледно това, с което разполагаме. Сега ми предстои откриване на Център за високи постижения към нашето училище. И много интересна и скъпоструваща техника беше закупена. Когато се покаже, а когато и в видеоклипове, в интернет пространството покажем това, което се практикува в света и ще се практикува, аз мисля, че това е мотивация. Достатъчно. Остава ли ви време, обръщате ли внимание в процеса на обучение на настъпилите климатични промени в последните десетилетия на Земята с учениците? Като цяло те са неизбежни. Лошото е, че, как да кажа, по-цивилизованата половина от планетата се интересува от тия проблеми. Замърсяването и климатичните проблеми са от другата половина. Ако с общи усилия се променят нещата към по-добро, мисля, че това е мисля. Климата, атмосферата, Земята е една обща и всички трябва да я пазваме.
за да има наистина резултати. Какви предложения за използване на технологии и други решения за адаптация към климатичните промени предлагате в разговорите си с учениците? Значи това, което съм прави към момента, това е някакъв ранен етап на прилагане на интелигентно земеделие, да може да се затвори цикъла например в животновъдството и по-големите стопанства да правят това нещо с изграждане на станции, биогазове, оползотворяване на торовата маса. Вредното, което е за околната среда, фактически става полезно и за човека, и за екологията. Когато се използва рационално. Във връзка с дигитализацията на обучението в областта на селското стопанство, от каква подкрепа имате нужда като специалист, като преподавател? Техника, ресурси, обучения? Значи като цяло ресурсите, с които разполага училището, са на много високо ниво. Значи обучителни, може би, филми за децата. И това нагледно има това, което може да се позволи едно училище, фактически го имаме осигурено. Това, което не може, то не може и съм много. Тъй, че поне да го гледаме на филмчета. И последен въпрос за това интервю. Бихте ли предложили да се направят някакви промени в учебните програми, които да са свързани с модерното и интелигентното земеделие? Като предложение надграждането, може би около 20% от материала по професионалните предмети е добре да бъде точно свързан с дигитализацията и с интелигентното земеделие. Тоест самото съдържание но на във всички програми. всички случаи трябва да надграждаме. Много ви благодаря, госпожо Николаева, за компетентните отговори и за познанията, които предложихте по вашата дисциплина.